Радвам се да посрещнем в нашето студио Иван Момчев по повод неговата нова книга "Дълбоки знаци" от премълчаната летопис. Здравейте, господин Момчев. Радвам се, че сте при нас. Също ми е много приятно. Искаме се да започнем разговора, да преминем и да навлезем в тези ранно християнски времена, за които вие говорите, които са толкова важни сякаш днес. Но първо, четейки вашата книга, няма как да не започнем от вашето обращение към читателя, защото на мен ми направи много силно впечатление. То някак си е повик и към днешно време, времето, в което ние сме разтърсвани в едни циклични вихри и сякаш това, което ни разтърсва, е едно и също, но ние не успяваме да го провидим. И вие казвате: трябва да разрешим преди всичко собствените си въпроси, да запазим и просветлим духа на нацията, който е божественото начало и божествената сила на народа. Аз, разбира се, цитирам един просветен български ум от началото на 20 век, професора по философия Янко Янев. И това, което току-що прочетохте, е цитат от негово великолепно произведение за духът на българската нация. Но вие сте го препознали. Разбира се, защото това е едно към едно отговаря на моите провидения, както се казва, и поуките, до които стигам за съвремето. Стигам до поуки, защото аз съм вече в една възраст, където в която човек трябва да си дава сметка някакси по-хладнокръвно, по-лоялно към истината и към същността на нещата, отколкото да си гради облик или илюзии да разпространява, при това агресивно, нещо много характерно в съвременния свят. Кои са въпросите, които ние така и не можем да разрешим? Те са вечните въпроси. Всъщност оттам произлиза всичко. Кои сме, откъде идваме, на къде сме се запътили, па защо да му се не види. Е така, не иначе. Кое е доброто, кое е злото, кое е истина, кое е лъжа. Именно Херодот казва, че историята е разказ. Можем да добавим разказ, разбира се, но с поуките за човечеството. Иначе е безмислено занимание. Но един от големите умове на европейското просвещение, Жан-Жак Русо, казва последното. Всяка история има 4 страни. Първата е моята, втората е тяхната. Третата е истината. На четвъртата е какво все пак Божие мой се е случило. Така че човек трябва да оглежда нещата не само с хладен трезв ум, но да влага и сърдечен ритъм в цялата тази история. А там са едни много по-дълбоки проникновения на големите умове и сърца и личности в българската история. Има ги много, много. Като почнем от Петър Дънов и тръгнем назад, може да стигнем до Орфеец, до Лин, Музей, Евмолп и така нататък. Кои са най-дълбоките знаци, вие така кръщавате и вашата книга, това е нейното заглавие, от тази премълчана летопис, която продължава да не бъде признавана? Значи, тя не е конструирана, не е реконструирана по-скоро. Аз тук вече в наши времена не съзирам толкова, така ми се ще да мисля, не толкова зловредност и някаква злонамереност,
по-просто, по-скоро някакъв немукетлък, може би типично български. Една неподредена държавност, една неподредена поука, мисли и отношение към света. А с това е пряко свързано с с правилния исторически разказ. Кои сме ние, откъде идваме, на какво сме способни, какво се е случило, какво се случва, защо е така, какво предстои. Защото историческите процеси са циклични, както казахте ви в самото начало. Те се връщат понякога буквално едни и същи, по общи белези, но понякога не са едни и същи по съдържание. Но уроците, които трябва да научим, ако не сме ги научили, Ако не сме ги научили, да. Ни връщат пак на съответния изпит. Но ни връщат винаги там, където в основата на всички тях стои па нещо много важно. Това са провидение, проникновение, вяра. Много основни неща. Какво открихте вие именно в тези ключови неща, които казахте, проникновение, вяра, в онези времена, когато сякаш българският дух е бил много по-осъзнат. Тук в същото този обращение казва, че ние трябва да се осъзнаем. Значи по-скоро в историческите събития, в знаковите исторически събития в българската история и явления се съзира не толкова осъзнатост, колкото една градивност, която тотално липсва в съвременния свят. Аз лично не я виждам и което ме изумява. И си казва човек, Боже мой, само аз не мисля така. И като се оглеждаш, виждаш само деструктивизъм, само агресия, злоба, завист. Нищо градивно, Боже Господи. А всичко това, което може да се почерпи като положително и като поуки от една история, включително и българската история, е една друга събраност. Това е един друг исторически разказ на градивни импулси, на обединения, не на разединение. Българският народ винаги в своята цялост се е стремал в цялост и в единение. Целият му исторически път, целият ни исторически път на нас, българите, е такъв. И непрекъснато обаче ни разделят, за да ни владеят, разбира се, тя е стара тая формула. И някъде там трябва да намерим общото, градивното, което ни различава от другите и което ни удовлетворява като все пак нравствени същества на този свят, а то ще ни обедини. А за всичко това човек трябва да прогледа в историята, трябва да знае откъде сме, кои сме, къде идваме, къде отиваме. И всичко това е един поглед и повод за размисъл върху много основни факти от българската история. И там се крият и дълбоките знаци. И тук облесне човек, докато се... Аз ще ви кажа, значи тази трета книга оформя една трилогия. Това е едно намерение, което аз имах, имайки сметки за уреждане с от миналия 20 век с грешните идеологеми, всички така неправдоподобни неща, които трябваше да бъда обучаван аз и моите съвременници и сънародници. И реших да се позанимая по-сериозно, научавайки повече за онова явление, което все още озадачава света, така нареченото богомилство. И тръгвайки да получи това, човек не можеше да не стигне в по-дълбоките и в исторически, и в духовен план, и в културен план пластове тук на нашата българщина. Това е откъде идва християнството, как е дошло тук, преди християнството какво е имало. И се натъкнах на една епохална среща на три изключителни доктрини в човешката цивилизация. Едната е орфеизма на местните хора, тракийци, откъдето идва безсмъртието на душата и това, че човек може и че душата може да преминава от горния в долния свят. Значи,
този изначален дуализъм, той е изумителен и е уникален в човешката цивилизация. Той идва от тук, от Орфеевото учение. Нищо по-рано не е доказало, че има такова нещо. Обаче това изумително съвпада с един друг дуализъм, извинявам се, който пък идва от изток. Това е така наречен зороастризъм. Онзи мъдрец източен Заратуштра, който пръв показал, че някъде в космоса, в Вселената има две начала, добро и зло. И че човек е вързан, може да избере в кое от двете да бъде. Как е дошъл този зороастризъм тук по нашите земи? Много просто. 6 век преди Христа Дарий е превзел цялата тая земя, стигнал е до Силистра, там се е спрял и навсякъде е разставил военни гарнизони. Ами ето с тези военни гарнизони. Идва първо зороастризма, втори през първи век с уморените от безкрайни десетилетни кръвополития легионери на Помпей, императора Помпей, които идват от изтока, а те са основно легионерите по това време са тракийци по произход. Си идват по родните земи и носят и метризма, и зороастризма оттам, защото са страшно близки до Орфеевото учение. И това е една изумителна среща между две доктрини. Едната къде е в изтока, къде е тук Орфей. И се оказва, че са почти еднакви. Това означава и, че познанието, пръснато по света, истинското познание, древното, изначалното е едно. То е едно. И тук идва една трета доктрина, нова, чисто нова, на която ще принадлежи следващата епоха, около първи век. Това е ранната юдео-християнска идея с мисиите на апостолите Павел и Андрей по нашите земи точно. Тук. Там е и добрия и доброто и злото са там. Там е безсмъртието на душата и всичко е там. И те са в едно странно съчетание. Епохална среща между три доктрини тук. И оттам се ражда един автентичен, местен, раннохристиянски възглед за първи път в Европа, който съществуват 3 века до 4 век, докато започне официализирането на християнската църква като имперски елемент от Константин Велики, от Никейския събор от 325 година нататък, но до тогава, ако приемем библейската мяра и стандарт, едно поколение да е около 33 години, значи 3 века са колко поколения? Е съществувало и се изграждало ранното автентично местно християнство, което е възникнало тук. А то е възникнало в съчетание с старите местни орфически обреди, културите. Неща, които в фолклора, в приказките и в преданията са стигнали до наши дни. И тук стигаме до нещо много важно. Те не са се противопоставили, а всъщност те са намерили общата си точка. Те са като един пъзъл са се натаманили за човешко удобство, за удобство на битието и на духа и на всичко. Обаче веднага се е родил едно противопоставяне, двата полюса, ерес, догма и всичко това е родилно петно на българската, па и на европейската цивилизация, впоследствие християнска. И тук идваме до винаги тази борба на властта да овладее вярата за свои нужди. Точно така. Значи това е едно гениално хрумване на императора Тракомезиец Константин, който превзел след тетрархията на Диоклециан, той обединил е станал едновластен император на цялата Римска империя. И бивайки местен тракиец, а майка му християнка Елена, както е известно от историческите източници, давайки си сметка, че основните легионери войници са тракийци. А тук е изградено това християнство, за което говориме, което е за ненасилието и така нататък, а не за кървавата доктрина, с която императорите, империите, Римската империя въобще процъфтява, му е хрумнало гениално да превърне
едно учение в религия и в църковен, в религиозен инструмент на властта и да го съчетае с светската власт. Това го измисля той. Тоест не той. Той е един от... По негово време е станало, но има няколко бащи въобще тази находка управленческа, на която още сме подвластни. И тук вече започва И тук започва битката, която е въпрос на власт. Вече църквата трябва да е властови инструмент на властта. Започва битката между ерес и догма. И те в едно много странно съчетание, двуполюсно, оплетено като мартеницата българска. Това става тук. Това не може да стане в Рим. Не може да стане нито в Париж, не може да стане нито в Лондон. Никъде не може да стане, както е станало тук. Това произлиза от тук. А там е богомилството в цялата тая работа. И въобще това е една работа, която иска много, много труд и внимание и време, разбира се, и щах, както най-вече си го казваме ние. И затова съм кръстил цялата тая поредица размисли. Това не е някаква историографска подредба, удобна на властимащите. Въобще историографията винаги се подрежда според властимащите, според тяхното удобство. Било то идеологическо или Бог знае какво. Ние сме далеч от властта. Слава Богу. Вие наричате именно тук, това място, Балканите, място и среща на богове и пророци. Именно поради това. Казахте, че и тази битка не е можело да се извърши на нито едно друго място. По този начин. По този начин. И всичко това... Но тя се пренася. Инквизицията като импулси, в... като импулси. Но това говори, че тук е тази люлка на автентичното Христово учение. Това е... тук е люлката на едно автентично християнство. То е едно, то не мога да сравним с испанското християнство, не мога да сравним с американското християнство. Не е редно такова сравнение да се прави въобще. Тук се заражда така, но то е по-ранно във времето, по-старо и по-автентично, защото е местно. И по-близко до източника. И не е по-близко по тия причини до източник. Да. Не е редно да го сравняваме и с след никейското християнство, което има други цели поначало. Те са несравними. Те много често са в битка, в непрекъсната битка са до ден днешен. Тоест не може да се каже, това е по-доброто християнство, това е по-лошото християнство, защото това не е само християнство. Това са разни църковности, пирамидални властови структури, иерархии и така, които са в християнство. Те не са свойствени за автентичното християнство, за връзката между душата моя с Бога. Там няма нужда от посредници. Точно това беше въпросът. Това ли е битката да има посредник между човек и Бог? Да, защото който ти е посредник, той е ментор, той те владее. Той става твой ментор. Не може, не се е родил толкова добронамерен и нравствен твой гуру, водител, учител. Толкова нравствен учител света почти не познава. Макар че много такива има, които са искали да бъдат такива. И които се правят на такива. А има и злосторници. Повечето са злодеи и злосторници. Но не всички са злосторници. И въобще всичко това е един път в духовността, който е украсен и украсяван във времената по най-различен начин. За удобството на различни хора, клики. Последните години виждаме, че хората все повече търсят път към това, към ранното християнство, към този пряк контакт с Бога. Защото е премълчаван. Целият този период от официалната църковна историография е абсолютно премълчаван. Тоест, все едно, че християнството започва от 4 век нататък. А преди това са езичниците и... Вие във вашата книга обръщате специално отношение на нашите царе и казвате, че там е една от най-големите фалшификации.
тяхното отношение към това ранно християнство по-различно ли е било от опитите на Византия да овладее? Те са се съобразявали с силните имперски интереси, волю-неволю, няма как. Но те са били резултат, те са били родени и възпитани тук. Те знаят много добре от дядо, баща и така нататък за какво става дума и от народа си. Значи, най-бележитите от тях са били най-лоялни към това. Може би и най-здрави и най-устойчиви. Например, Борис Покръстителя, неговата мечта е била независима от Константинопол и Рим българска църква. Но двата световни центъра, те са властови, те не дават, те не са му дали. Това е единственото, което не е успял да направи в своя план. Мнозина го считат за предател, че бил константинополски. Нищо такова, просто да вземат и да прочитат по-внимателно фактите от това. От живота и от дейността на Борис Михаил, който не е кръстен на Михаил, малолетния тогава император римски, византийски да му се подчини, и който император единственото прозвище, с което останал в историята, е пияницата. Той е приел звание на Архангел Михаил, най-висши, отговарящо на царското му достолетие. Но той се е съпротивлявал и битките му са най-жестоки с ортодокса, с официалната властова християнска позиция от Константинопол и от Рим. Означава, че владетелите ни тогава са се мъчили да запазят това християнство. Изключително. Борис, Симеон, неговия син, Петър, сина на Симеон. Това е най-страхотният български цар, който най-дълго управлявал. Той не е най-слабия, както го ни учиха грешно в социалистическите училища. Значи, за да можеш 62 години да царуваш без да има война, трябва да си доста силен и си заобграден от врагове навсякъде. От Симеон, от Боян Мага, от Иван Рилски, те са братя, има почти сигурни, те ще излязат факти и от Ватикан, и откъде ли не. Те са братя, просто това няма как да е иначе. И въобще от на Борис наследниците, това са железни български царе, високо посветени, които точно в тая посока са вървели, което е провидял баща им, Борис. И тук въпросът, който лично мен винаги ме е занимавал, какво е било отношението на нашите царе, на нашите управленски елит, на нашите духовници към богомилството преди разпалването на един изкуствен конфликт. Говори се, има дори данни, че дори някои от царете са се допитвали до богомилите в много важни моменти. Да. Значи, в начало това прозвище Богомили е родено 9-10 век. И е от византийски хронисти е лепнато на едно явление, което е много по-ранно. То тръгва от този автентичен местен раннохристиянски възглед, достатъчно жилъв и здрав, за да оцелее въпреки всички битки. И е било прекращавано в различните векове по най-различен начин. Първо като арианство, полуарианство, духоборци, масалияни, павликяни, как ли не е кръщавано, и като богомили също е кръщавано. И като богонемили е кръщавано, даже от презбитер Козма и така нататък. Но това е едно духовно явление, което е битувало по различен начин в официалната църковност. А тя се е била срещу него.
пазила се. Не случайно самите богомили, най-високопоставените от тях, те не са били някакво тайно движение или със заклятие срещу официалната църква. Те са били открито свещеници в тази църква, даже, но в проповедите си, в нравствените си, в духовните си послания към хората, не са спазвали много точно каноните и схоластиката на официалната църковност, което е докарвало официалните власти до лудост, разбира се. Това е цялата работа. Битката е изначална догма и ерес. Това е борба за властта. Те са виждали, официалната власт е виждала опасност за своята власт в тези среди. Не случайно един от регистрираните от историографите на инквизицията, от протоколите на Светата инквизиция събори в Франция край Тулуза през 12 век са прозряли, където са събрали презвитери на катарите и богомилите, които предхождат тези движения в Европа, от Франция, от Италия, от Испания, от къде ли не. И двама български презвитери са били там, епископи важни. Се твърди, че папството е съзряло невероятната опасност, че се създава световна църковна организация, която е по същия начин създадена огледално, буквално като официалната римокатолическа и гръкоримска, така наречената гръкоримска система, институционална. И затова обявяват кървавата була и кръстоносен поход срещу еретиците, срещу катарите, една братоубийствена между християни кървава война и саморазправа, която трае 40 години, около 40 години. Това е в Европа. Тук не е забелязано в българската църковност, официалната, и в българските владетелски дворове нито знак против това така наречено богомилство, т.е. през местното явление, което е, освен така наречената така наречения Борилов синедикт, който е бил обаче инсцениран и Борил е бил притиснат от международното положение политическо, така да се каже. Международното положение успяло да пробие през него. Разбира се, защото тогава българската църква християнска е била под патронажа на папата, а не на Константинопол. И в Лангедок кървавата саморазправа нямало е начин да не даде отражение. Тук са ги принудили да бъдат еднакви. Но Борилов да синодик не е направил нищо, само се обявил формално против така наречените богомили, а най-големият дедец тогава, изтъкнат от българските земи, са го наказали с изгнание познайте къде, в Света гора, в Атон. Ега ти изгнането. Нали, наказанието. Така че то си е местно тук явление и е много дълго историческо и общо взето станаха 3 книги, докато го изследвам. Защо се наблюдава в днешно време сякаш събуждане на това противопоставяне на вярата между християни, официалната православна вяра и ранното християнство, богомилството, което в последните години има интерес към него и сякаш тази верска война започва наново с едни нови способи. Въпросът е доста сложен всъщност, защото отново ли е нуждата от духовност, безкрайната умора от лъжливи идеологеми, преиначавана истина, на очевидни неща,
една такава преса и похлопак човек трудно може да живее дълго време. А същевременно приказките, песните на бабите ни, където и да бръкнеш в археологическите открития, които изобилстват от българските земи, всичко говори за нещо съвсем друго. И се поражда един изконен глад към истината, а не толкова взимане на страна, кои са праведниците и кои са грешниците. Това е истинският процес, който тече. Но това е сложен процес, много сложен. Не мога да се каже кои са добрите, кои са лошите. Защото много често има такива проповедници в кавички, които се пишат за богомили и за чисти, а всъщност са злодеи и мошенници. И обратно. И обратното. Е пълно с това. А как да се ориентира човек в това? Може да се ориентира само ако е погледнал в дълбоките чист. знаци. Ако някъде в чистотата на нещата е могъл да се ориентира. И е могъл да види някой от дълбоките знаци. И да разбере защо този знак е дълбок, а този не е. Казахме с вас, Сложно че ако не вземем урока, ни вкарват пак в същия изпит. Винаги. Съгласен съм. Ако това противопоставяне се задълбочи, разбира се, по един нов начин, нали, няма да има нови кръстоносни походи. Аз мисля, че но ще кръстоносния се изчерпва. Да, може да бъде на ниво медийни битки за влияние, за манипулиране. Коя е опасността, гледайки назад в историята, ако това противопоставяне на вярата днес между обединение започне пак противопоставяне? Аз мисля, че нищо ново всъщност няма да се случи. И мисля, че в естественото двуполюсие на нещата, който се счита за истинския вътък на съществуването, на всичко, е истината. Така че те ще бъдат в вечно съсъществуване и във вечна ту битка, ту умиротворяване в различни цикли. Той сме в периода на битката, на цикъла, където е битката. Мисля, че в тази битка, ако я наречеме битка, да речем така, тя се изчерпва в по-старите си форми. Но все още има кръвопролитие и така нататък. Но те са за власт. Те са за власт. А отношение към властта ще има винаги. Това няма как. Не можем да прозрем кога ще престане. Не може това да се случи. И както и не може да се случи всички хора да бъдат на единия полюс от двата. Нито на добрия полюс, нито на лошия полюс. А понякога се обръщат полюсите. Единия, който е бил добър, до сега става лошия и така. Но в това двуполюсие някъде има някаква хармоничност. Но циклите исторически биват най-различни. Изригват вулкани, стават земетресения, човек не знае, ако знаехме. Ако погледнем в тези дълбоки знаци, така на финала на нашия разговор, какво ще прозрат читателите, които ще се докоснат до тези страници? Значи това е по-скоро един повод за размисъл и разходка в дълбоката и много съдържателна българска история. Без менторски тон, без посочване с палец. Така, просто приятелски, в съдружие, в съмишлие. И един знак също са вглеждане в тези неща. Да пожелаем тогава на нашите зрители, ако искат да навлязат дълбоко в дълбоките знаци на Премълчаната летопис, могат да намерят вашата книга в книжарница Портал 12. Благодаря ви за този разговор, в който засегнахме темите за историята, такава каквато е, а не такава каквато ни е поднасяна. И каквато не е. Да. И аз благодаря за вниманието. Благодаря от сърце.